Здравейте, скъпи настоящи и бъдещи родители! Ето, че отново е време за лекцията на сайта Дечко.бг. Аз съм доктор Панчева и съм педиатър. Темата на днешната лекция е «Може ли да отглеждаме бебе съвместно с домашен любимец?» На какво ще се спрем по време на днешната лекция? На първо място, може ли и как да се отглежда домашен любимец по време на бременността, за да се осигури раждането на здраво бебе? Ще продължим с това на какви заболявания е преносител домашния любимец и как да се предпази бременната жена. След това ще обърнем внимание на това как се купува и отглежда домашния любимец след раждането на детето, какви са опасностите и рисковите при отглеждане на този домашен любимец съвместно с бебе и малко дете. Накрая ще завършим с това на какво трябва да се научи детето, за да е безопасно съжителството с домашния любимец. И така. Нека да започнем с темата на днешната лекция. Много семейства мислят за своите домашни любимци като за част от семейството. Животните могат да донесат много радост в динамиката на домакинствата, но бременните жени трябва да бъдат внимателни за вида на животните, които отглеждат дома си и по-специално как да се справят с тях по време на бременност. Дали кучетата и котките домашни любимци са безопасни по време на бременност? Когато става въпрос за домашни любимци, кучетата и котките са едни от най-популярните. Не е нужно да се притеснявате за намирането на нов дом за вашия любимец, ако сте бременна. Но във всеки случай трябва да пазите себе си и нероденото бебе от всякакви потенциални опасности. По отношение на кучетата, известен като най-добрия приятел на човека, кучето може да бъде едно прекрасно допълнение към дома. Няма причина кучето ви да не може да продължи да бъде част от семейството, когато сте в очакване на бебе. Трябва обаче да предприемете следните допълнителни стъпки по време на бременност. На първо място, уверете се, че кучето ви не скача върху корема ви, докато сте седнало или легнало положение. Ако вашето кученце е освоило някои лоши навици, като хапане или неочаквано нападение, използвайте времето преди бебето да се появи, за да отстраните тези навици. Преди появата на бебето в дома се уверете, че кучето е преминало през всички необходими вакцинации и заедно с това, ако вие и вашето куче сте особено близки, помолете вашия партньор или друг член на семейство да прекарва повече време с него. Тъй като новото бебе ще отнеме голяма част от времето и обичта ви, добре е кучето да развие по-тесни и топли отношения с други членове на домакинството. Това може да му помогне да се подготви за промените, които ще дойдат след като бебето ви е вкъщи. По отношение на котките. Котките са друг чудесен домашен любимец, но бременните жени трябва да бъдат внимателни с заболяване като токсоплазмоза, например, когато се грижат за домашния любимец котка. Какво е токсоплазмозата? Токсоплазмозата е заболяване, причинено от паразит. Котките отделят този паразит с фекалиите и изпражненията си. Може да се заразите с токсоплазмоза чрез почистване на котешките изпражнения или когато докосвате мръсотия от място, където котките са били, включително и градинска почва. Може да се заразите също при ядене на недостатъчно сготвено месо, особено свинско, агнешко или еленско месо, особено ако то не е претърпяло съответния ветеринарен контрол. Много хора, които са заразени от токсоплазмоза, никога нямат никакви симптоми. Това заболяване обаче може да доведе до сериозни осложнения по време на бременността, като например вродени увреждания или дори загуба на плода. Ако една бременна майка се зарази с токсоплазмоза за първи път точно преди или по време на бременността, има около 50% риск за предаване на болестта на бебето. Симптомите на токсоплазмоза тогава, когато тя се изяви у големия човек, са болки в мускулите, главоболие, подуване на лимфните възли, грипоподобни симптоми. Но както казах, може голям човек заразил се с токсоплазмоза, никога да няма никакви симптоми на токсоплазмоза. Ето няколко начина, които могат да намалят риска за заразяване с токсоплазмоза по време на бременност. Ако сте бременна, помолете член на семейството, който не е бременен, да изчиства кутията с изпражнения на котето всеки ден. Дръжте котето в дома и не го пускайте навън да контактува с други животни. Стойте далеч от бездомните котки. Измивайте ръцете си обилно с течаща вода и сапун след контакт с изпражненията на котката или след градинарство. Ако друго ваше дете има пясъчник у дома, покривайте го, за да спрат котките да го използват като туалетна.
Избягвайте консумацията на недопечено месо, особено ако то не е преминало през ветеринарен контрол. Не хранете котката си с недопечено месо, измивайте кухненските прибори и съдове много старателно. Какво друго животно би могло да бъде ваш домашен любимец по време на бременност? Например, хамстери, морски свинчета, мишки. Гризачи като мишки, хамстери и морски свинчета са популярни домашни любимци в много домове. Но жените, които са бремени или планират да забременеят, трябва да бъдат много внимателни с тези гризачи. Тези животни могат да носят вирус, наречен вирус на лимфоцитния хориоменингит. Основният източник на вируса е дивия гризач домашна мишка, който се намира близо до или в домовете. Гризачите домашни любимци, като хамстери и морски свинчета, могат да се заразят с този вирус след контакт с диви гризачи в развъдници, магазини за домашни любимци или в дома. Може да се заразите с вируса на лимфоцитния хориоменингит чрез ухапване от заразено животно или при контакт с урината на гризачи, кръв, слюнка или изпражнения. Инфекцията може да се разпространи, когато човек вдишва прах или капчици, в които има описания вирус, например докато почиствате мишенки или клетка на хамстера. Бременни жени, които се заразят с вируса на лимфоцитния хориоменингит, може да предадат инфекцията на нероденото си бебе. Това може да доведе до тежки вродени дефекти или дори до аборт. Симптомите на лимфоцитния хориоменингит включват температура, главоболие, скованост на врата, умора, липса на апетит, болки в мускулите, гадене, повръщане. Бременни жени могат да намалят шансове за заразяване при следните условия. Ако отглеждате домашни гризачи в отделна част на дома, ако помолвате друг член на семейство да се грижи за домашния любимец и да почиства клетката му, ако миете ръцете с сапун и вода след пипане на домашните гризачи, ако поддържате клетката на гризачите чиста и без замърсяване с екскреции, ако почиствате клетките в добре проветрено помещение или на открито, ако държите домашните гризачи далече от лицето, избягвате контакт с диви гризачи. Ако в къщата ви има пъхове или мишки, добре е да се погрижите бързо за този проблем, като ползвате миши капани или се обадите на служба за борба с гризачите. Безопасни ли са по време на бременност влечугите и екзотични домашни любимци? Някои семейства имат влечуги за домашни любимци. Такива животни са гущери, змии, костенурки. Някои от тези животни могат да пренасят микроби, които причиняват заболявания при хората. Едно от тези заболявания е, например, салмонелозата. Салмонелозата е бактериално заболяване, повечето салмонелни инфекции идват от хранителни източници, като домашни птици, меса, яйца. Но те могат да се пренасят и от влечуги. Дори ако домашният любимец влечуго има отрицателен тест за салмонелоза, салмонела, то не означава, че животното не е заразено с бактериите. Вместо това, то може да означава, че животното не е отделено салмонела в деня, в който е направен теста. Бременни жени трябва да бъдат особено внимателни с салмонелата. Те са изложени на повишен риск от инфекция. Семейство, което очаква дете, е добре да отстрани всички домашни любимци влечуга от дома, преди да пристигне бебето. Симптомите на салмонела включват гадене, повръщане, коремни болки, диария, температура, втрисане. Бременни майки могат да намалят шансовете за заразяване с салмонела, ако стоят далече от влечугото, ако измиват ръцете си с вода и сапун след контакт с влечуги или животински изпражнения, ако държат влечугите далече от кухнята и зоните за подготовка на храната, включително мивки, ако почистват повърхности, които са били докосвани от влечуги, ако избягват недостатъчно термично обработена храна. Това беше във връзка с темата за отглеждане на домашен любимец по време на бременност. Нека обърнем внимание на това, какво е мястото на домашния любимец след раждането на детето, какви са рисковите, опасностите и как да създадем у детето си добри навици, за да може да съжителства добре съвместно с домашния любимец. Домашните любимци ни обичат безусловно, разбира се. Те са също много за нашето здраве, психически и физически, особено за нашето дете. Грижите за домашни любимци могат да дадат тласък на самочувствието на детето, да предотвратят самотата, а дори има изследвания, че помагат за поддържането на по-ниска сърдечна частота, кръвно налягане при някои хора.
и заедно с това създават усещането за комфорт. Израстването с домашен любимец може да бъде чудесно за децата. Не бива да се забравя, че въпреки, че опита дава на децата чувство за отговорност, само възрастните могат да бъдат наистина отговорни за домашния любимец. Избирането на подходящ домашен любимец е сериозно решение, което членовете на семейство трябва да направят заедно. Преди да изберете домашен любимец, какво трябва да направите? Често срещана грешка е импулсивното довеждане в дома на домашния любимец, без да се разбира напълно нивото на ангажираност към него. Например, много хора купуват зайчета по Велик ден, без да се замислят за 5 до 10 годишния ангажимент на семейството към животното. Майки и татковци също често се роят в магазините за домашни любимци и приюти за кучета, с цел да купят изненадващ подарък за Коледа или рожден ден. Ако искате да купите домашния любимец за рожден ден или на празниците, международните организации за защита на животните предлагат първо да купите и опаковате някои необходими предмети за домашните любимци, като купичка за хранене, легло, каишка. Тези подаръци могат да съдействат за това да се прецени предварително какъв домашен любимец да бъде избран за семейството. По този начин всеки има време наистина да помисли за това дали семейството е готово за домашен любимец. Някои ключови въпроси. Преди да предприемете или закупите домашен любимец, е добре да се говори с всички членове на семейството, да се обсъдят очаквания и отговорности и да се приеме реалистичен поглед върху семейството и начина на живот на домашния любимец. Ето някои въпроси, на които можете да обърнете внимание. Колко грижи за домашния любимец ще се изискват? Каква роля ще играе всеки член от семейството в грижите за домашния любимец? Кой ще храни домашния любимец? Кой ще го къпи, почиства жилището му и ще го разхожда, ако е необходимо? От какъв вид медицинска помощ ще се нуждае този домашен любимец? Колко голям ще стане той? Имате ли достатъчно пространство в дома си за домашния любимец да живее и да се движи той? Ако си мислите за купуване на куче, имате ли двор за предпочитане ограден? Котките, птиците, зайците и другите дребни животни като цяло могат да се адаптират към всяко пространство, но кучетата се нуждаят от много място, за да се движат и да скачат. Имате ли друг домашен любимец? Как мислите, че ще се разбират с новия домашен любимец? Кой ще се грижи за домашния любимец, когато сте далеч? Например, какво ще правите с него, ако работите дълги часове? Какво става, ако вашето семейство пътува много? Има ли някой в семейството ви създание за алергии или астма? Ако е така, говорете с личния си лекар или алерголог за възможността за тестуване за алергия, за да видите дали някой в семейството може да е алергичен към някои животни. Помислете за домашен любимец, който е по-малко вероятно да предизвика алергични симптоми. Нека да обърнем внимание сега и на това как домашните животни предават инфекции и какви са тези инфекции. Подобно на хората, всички животни носят микроби. Заболявания общи сред домашните любимци, като темпера, кучешки, парвовирус и форми на дирофилария, не могат да бъдат предадени на хората. Но домашните животни носят и някои бактерии, вируси, паразити и гъбички, които могат да причинят заболяване, ако бъдат предадени на децата. Децата могат да се заразят, когато биват ухапани или одраскани, или имат контакт с изпражнения на животното, слюнка или други екскрети. Тези заболявания могат да засегнат хора по много начини. Те са от най-голямо значение за малките деца, бебета и хора, чиято имунна система е изложена на по-висок риск от болест. Кърмачета и деца под 5 годишна възраст са изложени на риск, тъй като имунната им система все още се развива, както и някои инфекции, които могат да направят един възрастен само леко болен, могат да бъдат по-сериозни за тях. Все пак, не е нужно да се отказвате от космати приятели на семейството си. Домашните любимци могат да обогатят живота на семейството ви и като се вземат някои предпазни мерки, могат да се защитят децата ви от заболяване. Защитата на вашето семейство от инфекции, свързани с домашни любимци, започва преди довеждането на домашен любимец. Например, влечуги и земноводни не трябва да се допускат като домашни любимци, в който е дом и да е дом с бебета и малки деца. Също така помислете за здравето и възрастта
на децата си преди да доведете домашен любимец. Например, домашен любимец, който ще изисква често обгрижване, не се препоръчва за имунокомпрометирани деца, като дете, което има спин или е болно от рак и е подложено химиотерапия или използва кортикостероиди често. Децата с атопичен дерматит вероятно трябва да избягват аквариуми. Какви инфекции могат да пренасят животните? Те по отношение на кучета и котки. Кучета и котките са популярни домашни любимци, но могат да пренасят инфекции, като, например, кучешка тения, ехинококоза. Това е заболяване, с което през последните години страната ни е на едно от първите места по заболяемост в Европа. То е паразитно заболяване с сложен начин на развитие на паразита. Краен гостоприемник е кучето, вълка, чакала и лисицата, а междинен човека и домашните животни, като овце, кози, едър, рога, добитък, свине. Яйцата на паразита преминават в фекалиите на кучетата и оттам чрез замърсени с екскременти ръце, плодове и зеленчуци, предмети, попадат през устата у човека. Заразяването може да стане и при консумация на неподходящо обработени меса от заразени животни. Яйцата се излюпват в тънките черва на човека и попадат посредством кръвообращението в черния дроб, а понякога в белия дроб, мозъка, гръбначния стълб, костите, сърцето. В тези органи се образуват кисти, които нарастват постепенно, докато изпълнят целия орган. Много често, дълго време, години наред, няма никакви симптоми на заболяването. Лечението е основно хирургично, но са възможни и чести доста осложнения. Друго заболяване, което може да се пренася от котки и кучета, е лаймската болест. Домашни любимци, които често са на открито, лесно биват ухапвани от кърлежи, които могат да пренасят болести като лаймска болест. Използването на ефективни яки, предпазващи от кърлежи, може да ви помогне да намалите броя на кърлежите, които намират домашния ви любимец. Ако живеете в гориста местност, проверявайте вашите домашни любимци редовно за кърлежи. Друга инфекция е кампилобактер инфекцията. Може да се предава от домашни животни, пренасящи кампилобактер яюни. Бактерии, които причиняват диария, коремна болка и повишена температура у хората. Бактериите могат да бъдат в стомашно-чревния тракт на заразени кучета, котки, птици, хамстери и някои други животни. Човек може да се зарази чрез контакт с заразена вода, изпражнения, недопечено месо или непастеризирано мляко. Кампилобактер яюни сега е водеща причина за бактериален гастроентерит при бебета и малки деца. Кампилобактерните инфекции са заразни, особено между членовете на едно семейство и децата, посещаващи детски ясли и градини. Инфекцията се лекува най-често с антибиотици. Друго заболяване е болестта на котешкото отраскване. Тя може да възникне, когато детето е ухапано или надраскано от котка, заразена с бактерии Бартонела Хензеле. Симптомите включват подути и болезни лимфни възли, повишена температура, главоболи и умора, които обикновено отшумяват без лечение. Въпреки това е възможно да се наложи предписването на съответно лечение, антибиотично, ако инфекцията е тежка. Друго заболяване, което обаче е все по-рядко, това е бяса, сериозно заболяване, причинено от вируси, които влизат в тялото чрез ухапване или рана замърсена от слюнка на заразено животно. Животни, които могат да носят вируса на бяса, включват кучета, котки, миещи мечки, прилепи, скунксове и други. Разпространената имунизация на кучета и котки е намалила предаването на бяс в тези животни и в хората. Така че домашните животни, които са редовно вакцинирани, нямат шанс да предават подобна инфекция. Не е така обаче за кучетата, които живеят в открити пространства. Друго заболяване е петисната треска на скалистите планини. Тя се предава от кърлежи, заразени от рикеции, бактерии. Симптомите включват висока температура, втрисане, мускулни болки, главоболие. Трихофитията е още една инфекция, която също може да бъде предавена от животните, наричана също кел, инфекция на кожата, се причинява от няколко вида гъбички, намиращи се в почвата и върху кожата на хората и домашните любимци. Децата могат да се заразят с тази болест при докосване на заразени животни, като кучета и котки. Трихофитията на кожата или келът обикновено е суха, лющаща се кръгла площ с повдигнати червени неравни граници и ясен център. Когато кожата на главата е засегната, площта може да бъде неравна, червена или подута.
Често има плешиви петна, заболяването се третира с противогъбични лекарства след консулт със съответния лекар. Ухапвания от кучета и котки също могат да бъдат опасни за бебетата и малките деца. Те може да се заразят допълнително и да причинят сериозни проблеми, особено ухапвания по лицето и ръцете. Ухапвания от котка са склонни да бъдат по-лоши, отчасти защото те са по-дълбоки, прободни рани. Сериозни ухапвания трябва да се измиват старателно. Често тези рани се нуждаят от лечение в лекарски кабинет или спешно отделение. По отношение на птиците, домашни любимци, дори ако те се съхраняват в клетка, може да предадат следните заболявания. Криптококозата е гъбична болест, която се развива, когато някой вдишва организми, намиращи се в птичи тор, особено от гълъби, които могат да причинят пневмония. Хората с отслабена имунна система от заболявания, като рак, спин, са изложени на повишен риск от заразяване с болестта и развитие на сериозни осложнения, като менингит. Пситакозата е известна също като папагалска треска или бактериална болест, която може да възникне от контакт с заразени птичи изпражнения или с прах, който се събира в птичи кафези. Симптомите включват кашлица, висока температура и главоболие. И тази инфекция се лекува често с антибиотици. По отношение на лечугите и земноводните. Лечугите, включително гущери, змии, костенурки, и земноводните, в това число жаби, храстави жаби, саламандри, оставят децата в риск от салмонелоза, за която вече говорихме. Бебетата и малките деца имат по-висок риск от заболяване от салмонелоза, поради което трябва да бъдете особено внимателни с тези животни, които са преносители на салмонелозата. Други животни. Работа и грижа за гризачи, включително хамстери, както и риби, могат да поставят децата в риск от лимфоцитния хориоменингит, за който вече говорихме. Та е опасен както за бременните, така и за бебетата и малките деца. Гранулома на аквариума. Тази инфекция може да се прояви при хора, изложени на замърсена вода с микобактериум маринум в аквариуми или басейни. Въпреки че инфекциите обикновено са леки и ограничени по кожата, те могат да бъдат по-тежки при бебета и малки деца. Опасни ли са някои домашни любимци за бебетата и малките деца? Въпреки че животните, които детето ви вижда в гората или парка, могат да бъдат сладки, те могат да бъдат опасни, тъй като не са свикнали да бъдат около хора и могат да носят болести, които могат да се предават на детето. Хората погрешно смятат, че може да се опитоми диво животно. Вместо това, трябва да учат децата да стоят далече от животните в дивата природа и никога да не докосват, да не хранят и да не опитват да вземат у дома диво животно. Животни, които не могат да бъдат безопасни за детето, включват лечуги, гризачи, земноводни, бебета, птици, екзотични животни, маймуни. Обърнете внимание на това, кои кучета не са препоръчителни за собствениците на домашен любимец за първи път. Например, някои по-големи породи, като доберман, пинчери, далматинци, може да не са безопасни за детето, защото те могат да растат до повече от 30 кг. Също така, ухапване от много големи кучета може да нанесе много повече вреда, отколкото тези от по-малки кучета. И разбира се, е добре да се избегне избора на куче, което е било специално развъждано, за да бъде агресивен боец, като например някои питбули или ротвайлери. Кои са предпазните мерки при приемането или закупуването на домашен любимец? Ако сте решили да закупите домашен любимец, уверете се, че развъдника, приюта или магазина, от който купувате домашен любимец, е с добра репутация. Бихте могли да се посъветвате и с ветеринарен лекар за информация за приюти за животни във вашия район. Веднага, след като сте избрали домашния любимец, го занесете на местен ветеринарен лекар за вакцинация и преглед. Не забравяйте редовно да вакцинирате вашия домашен любимец по график, препоръчан от ветеринарен лекар. Това ще поддържа вашия домашен любимец здрав и ще се намали риска от инфекции, които биха се предали на децата ви. Ще искате редовно да храните домашния любимец с питателна храна за животни.
По този повод попитайте отново ветеринарния лекар за някои подходящи предложения и осигурете достатъчно прясна вода. Избягвайте храненето на домашното животно със сурово месо, защото това може да бъде източник на инфекция. Не му позволявайте да пие вода от туалетната или локви, защото инфекции могат да се разпространяват чрез слюнка, урина и изпражнения. Ограничете детските контакти с външни домашни любимци, които ловуват и убиват за храна, защото домашен любимец, който поглъща заразено месо, може да развие инфекция, която може да се предава на хората. Направете също вашето предварително проучване преди закупуването на домашния любимец. Опитомени животни, които могат да бъдат добри домашни любимци на семейството, включват котки, кучета, зайци, птици и риби. Но бъдете внимателни с това да им поставите етикет като безспорно безопасни. Има изключения от всяко правило и всяко животно може да надраска или ухапе, ако е поставено в опасна ситуация. Преди избора на какъвто и да е вид домашно животно, научете колкото се може повече за него. Например, прочетете домашни ръководства, обясняващи в детайли различни личностови особености, тенденции и происход на специфичните породи. Например, някои породи кучета, като някои териери и чихуахуа, се считат за по-малко толерантни към децата, особено ако не са отглеждани с деца още от най-ранната си възраст. Златният ретривър и лабрадор ретривъра, от друга страна, имат отлична репутация като приятелски към семейството кучета. Също така, огледайте се в местната книжарница, в интернет или в приюти за животни, за ръководства за грижи за различни видове домашни любимци. Организирайте посещения за консултация с ветеринарен лекар, за да поговорите за това какво търсите у един домашен любимец и задайте вашите въпроси. Ако мислите за закупуване на куче от магазин за домашни любимци, първо попитайте откъде те получават своите кучета и кученца. Някои магазини за домашни любимци купуват кучета от фабрики за кученца, където те могат да бъдат отглеждани и лошо. Следователно, могат да имат физически или поведенчески проблеми. Често е по-добре да си купите куче от частен селекционер или да го вземете от приют за животни. Питайте съседите и приятелите си за своите преживявания с различни видове домашни любимци. Какво да направите, когато вземате животното си вкъщи? Тези съвети ще запазят децата ви безопасност и ще помогнат както на вашето семейство, така и на вашия нов домашен любимец да се приспособите един към друг. Например, заведете домашния любимец за преглед, възможно най-скоро след купуването му. Можете да се уговорите да върнете животното в уговорен период, ако се окаже, че то е нездраво. Учете децата как да се справят с хващането на домашни любимци. Никога да не ги стискат прекалено стегнато, да не ги пускат, да не падат върху тях или да не ги вземат прекалено бързо. Учете децата никога да не дразнят животните или да изтеглят опашките или ушите им. Учете децата никога да не притесняват животните, докато те спят, ядат или се грижат за малките си. Учете децата никога да не вземат играчки или кока от куче. Наблюдавайте непрекъснато домашните любимци и децата, особено ако те са бебета или малки. Никога не оставяйте бебе или малко дете само с домашен любимец. Не поставяйте домашни любимци заплашващи ги ситуации, например. Ако знаете, че вашата котка се изнервя от твърде много хора, пуснете котето в друга стая по време на партита. Учете децата да си мият ръцете с вода и сапун след игра с домашни любимци. Собствеността на домашен любимец предлага много ползи и малко предварителна информация преди да приемете предизвикателството помага да се гарантира, че вашия нов домашен любимец ще бъде добре дошло допълнение към семейството. По отношение на безопасната грижа за вашия домашен любимец в семейството, какво трябва да съобразите като семейство за безопасността, за да се грижите успешно за домашните любимци? Винаги измивайте ръцете си, особено след докосване на вашия домашен любимец, обработката на храната или почистване на клетката, резервуара или туалетната му. Носете ръкавици, когато почиствате след отпадъци на животното. И ако имате една птица, носете маска върху носа и устата при почистване на клетката, за да се предотврати вдишването на урина или фекални частици.
Не карайте децата да чистят клетки или носилки или кутии, освен ако няма надзор или когато те са показали, че могат да направят това безопасно и отговорно. И отново, ръцете трябва да се измиват след това. Избягвайте да целувате или да докосвате вашия домашен любимец с устата си, защото инфекции могат да бъдат предадени от слюнката. Също така, не споделяйте храна с вашия домашен любимец. Пазете чиста и без отпадъци жилищната площ на домашния любимец. Ако това животно отделя екскременти на открито, вдигайте отпадъците редовно и не позволявайте на децата да играят в тази област. Не допускайте домашни любимци в области, където се приготвя храна или се работи, и не ги капете и не ги чистете, особено ако става въпрос за аквариум, в мивка, в кухнята или в ваната. Измивайте вашия домашен любимец на открито или се консултирайте с ветеринаря за съвет. Избягвайте странни животни или тези, които изглеждат болни. Никога не приемайте диво животно като домашен любимец. Наблюдавайте внимателно децата около домашни любимци. Малките деца по-вероятно могат да се заразят с инфекции, причинени от тези домашни любимци, защото те пълзят по пода с животните, могат да ги целунат или да споделят храни с тях, или да поставят пръста си в устата на домашни любимци, а след това да го поставят в собствената си уста. Също така, ако децата посещават зоологическа градина, ферма или къщата на приятел, където има животни, уверете се, че те знаят значението на миенето на ръцете. За удобство на вашия домашен любимец и за безопасността на семейството ви, контролирайте проблемите с бълхи и кърлежи. Тези бълхи и кърлежи могат да пренасят болести, които могат лесно да бъдат прехвърлени към децата. Лекарства през устата и за местно приложение са достъпни за избиване на бълхи и кърлежи. Избягвайте използването на яки срещу бълхи, ако детето ви е много малко, защото децата могат да ги пипат и да се разболеят от химикалите, които те съдържат. Проверявайте домашните любимци редовно за бълхи и кърлежи, както и за ухапвания и дръскотини, които могат да ги направят по-податливи на инфекции. Дръжте домашния любимец вързан, когато сте на открито, и го дръжте далече от животни, които изглеждат болни или могат да не са вакцинирани. Това беше част от въпроса, който касае темата на днешната лекция и някои моменти, на които исках да обърна внимание. Бих искала да продължа сега с някои въпроси, които сте ни задали предварително в сайта Дечко.бг. Първи въпрос е на Иванка Иванова. Тя споделя, че има котка, а е бременна и пита дали трябва да намери друг дом за котката си. Както обърна внимание по време на днешната лекция, не е необходимо да търсите нов дом за вашата котка, особено ако тя е от доста време член на вашето семейство. Заедно с това, добре е да сте сигурна, че котката ви не пренася токсоплазмоза и да направите съответните изследвания след консулт с личния си лекар, за да се уверите, че тя самата не е преносител на токсоплазмоза и вие не сте заразена с токсоплазмоза. Хигиената, за която говорих, миенето редовното на ръцете, почистването на мястото, където котката отделя своите екскременти, е също изключително важно. Ако котката ви е много привързана към вас, е добре член на семейството да се погрижи по-дълго време за нея, за да може тя да развие добри взаимоотношения с друг член на семейството, тъй като след идването на бебето котката може да се чувства пренебрегната от това, че отделяте повече внимание на новодошлото бебе. Втория въпрос е на Георги Калуянов. Той споделя, че има бебе на 6 месеца и отглежда рибки, пита дали има опасност за детето. Большинството от случаите, отглеждането на рибки няма някакви проблеми за отглеждането на вашето бебе. Заедно с това е хубаво да внимавате бебето да не бърка в аквариума, във връзка с това, че понякога водата може да бъде заразена с вид бактерии, за който бях споменала по време на днешната презентация, който бактерии може да причини някои кожни заболявания. Заедно с това, внимавайте все пак и с храната за рибки, детето да няма достъп до нея, да ни я опитва, да ни я слага в устата си. Надявам се, че съблюдавате всички тези елементарни правила.
Третия въпрос е на Йорданка Гранчарова. Тя споделя, че предвижда закупуване на домашен любимец за 3-годишното си дете, а има член на семейство, който е с алергии. Може ли въпреки това да се здобие с домашен любимец? Както споменах по време на презентацията, домашният любимец е много ценен член на нашето семейство и е хубаво детето да има такъв приятел в семейството. Заедно с това, ако има член на семейство, който е с алергии, е добре предварително той да се консултира с личния лекар или с алерголог и съответно да се направи предварително тестуване, доколко този член на семейството не е алергичен към съответното животно, което вие предвиждате да закупите, особено ако се касае за котка или за куче. Би било проблем, ако се окаже, че този член на семейството е алергичен конкретно към съответното животно и в този случай може би ще трябва да отложите купуването на домашен любимец. От друга страна, когато се отглежда домашен любимец в дома, преди години се е считало, че присъствието му в дома, когато се отглежда и бебе, и малко дете, е свързано с повишаване на риска за алергии. Сега обаче, през последните 5 до 10 години, реномирани организации, каквито са Американската педиатрична асоциация, например, публикува множество статии за това, че съвместното отглеждане на малко бебе и на малко дете с животно, куче, котка, друг домашен любимец, води до намаляване на риска за алергии, тъй като ранното привикване с подобно животно намалява шанса при детето да се развият алергии. Така че по отношение на риска за развитие на алергии при вашето дете, ако то няма вече данни за алергии, шанса да се развие такава алергия не е толкова голям, колкото се е считало преди 5 до 10 години, дори напротив. Това бяха някои елементи, на които исках да обърна вниманието ви по време на днешната презентация. Надявам се, че тя е била полезна за вас. Надявам се заедно с това, че ако сте имали някои въпроси, ние сме отговорили на тях. Надявам се, че ще съжителствате щастливо с вашия домашен любимец, ще направите разумно вашия избор, кое е най-подходящото животно, което да стане член на вашето семейство. Пожелавам ви приятна вечер. Ще се радвам отново да бъдете с нас по време на следващата лекция на сайта Dečko.bg. С удоволствие ще отговаряме на вашите въпроси, които сте ни изпратили на сайта Dečko.bg. Довиждане и до нови срещи!